тази седмица в Агрофорум ще видите. Ще бъдат ли усвоени средствата по програмата за развитие на селските райони и какви суми са разплатени до момента? Това беше темата на специална пресконференция, на която беше представено и новото ръководство на фонда. Новият екип на Държавен фонд земеделие е амбициран да изпълни всичко това, което е било забавено до сега и което може да бъде реално разплатено до края на годината. Ние влизаме в един много тежък момент, в който нещата вече са били доста забавени във времето, има натрупване доста плащане. Тази седмица сме подготвили видео, което ще ви покаже най-новите тенденции при машините, които ще направят бизнеса ви по-успешен. Те бяха представени по време на световното изложение Агритехника в Хановер. Традиционно в края на всяка година ви представяме най-добрите фермери в различните сектори. Те са доказателство, че въпреки всички трудности, най-предприемчивите винаги успяват. Вижте кой стана пчелар на 2013 година. Аз мога да кажа, че през годините лично аз съм доказал, че за пчеларството трябва да се работи. Доказал съм, че мога да направя доста неща, но тази награда, освен че ме радва, тя е един допълнителен стимул за мен в бъдещи години да продължа да работя за просперитета на пчеларството в България. Тази седмица край Балчик се проведе 19-тият национален аграрен семинар, организиран от Добрички панаир. Форумът събра земеделски производители, председатели на кооперации, учени и представители на браншови асоциации, както и фирми от България и чужбина, обслужващи аграрния сектор. Голям интерес предизвика презентацията на Titan Machinery България. Регионалният менеджер за Добричка област Росен Димитров запозна гостите с най-модерните тенденции и технологични решения за прецизно земеделие. Тази седмица ще фокусираме вниманието ви върху крайната цел на всяко земеделско производство – високите добиви. Тази есен Илия Илиев от село Сенокос може да се похвали с много добра реколта от царевица и слънчоглед. От царевиците Александрата е чудесна, Оксиджен, Бергсон, Аксот, хибриди, които са доказали във времето. Ние за първа година, сеем ги 6-7 години вече. Тяхните хибриди са отлични тук за нашите условия. Показват много добри резултати, въпреки суша, градушки се получават при нас, падат неочаквано и въпреки това дават чудесни резултати.